Здравейте хора, аз съм Просто и днес теглим томбота в EnderGod PvP. Томбота беше за 100 сабскрайбъра, беше също така мега, много добри итъмс и да. Нека да видим кой спечели. Значи, доста хора се записате, това е супер, почти 60 човека. Сигурно като флешна страница, ще са 61, 138 показвания, 33 лайка. Просто за тези сабскрайбъри абсолютно много. Изобщо не съм очаквал, че сте на тук. Вие съвсем промените мнението. Така. Нека да видим кой печели. Така, значи копирах линка, да. И да. Нека да видим. Печелившия мега томбота е. Кой? Фак. Шути килер. Чето на победителя. Значи, ако видиш какво имаш 48 часа, да ми пишеш в играта. Ако не го направиш до 48 часа, ще изтегля резерва и тя ще по-дарк в бой. Това беше всичко от мен хора. Аз бях вам Просто и чао!